Софийската утрин бе мъглива и тиха, когато инспектор Стрезов получи обаждането. Галерия Люмиер, малко, но престижно място за модерно изкуство, бе станала сцена на странен инцидент. Когато пристигна, директорът на галерията, господин Павлов, го посрещна разтревожен. Инспекторе, това е нещо необяснимо. Миналата нощ тук е извършена кражба. Изчезнала е картина на импресиониста Димитър Рашков «Вятър в Добруджа», оценена на над 80 000 лева. Имате ли охрана? Попита Стрезов, докато влизаше в просторната зала с бели стени и ярки прожектори. Имаме. Аларма, камери, заключваща се врата с код. Ключ само у мен. Но никой не е влизал или излизал, поне според записите. Стрезов се намръщи. Престъпление в заключено помещение винаги беше предизвикателство. Огледа мястото. Имаше следи от разбито стъкло, но не на входа, а от вътрешната витрина, където е била поставена картината. Кога за последно сте я виждали? Вчера вечерта, около 19:30, когато заключих. Картината си беше на мястото. А кога установихте, че липсва? Тази сутрин, в 8 часа, когато дойдох, всичко беше заключено. Никой не може да влезе отвън. Подозрение. Инспектор Стрезов помоли да извикат всички, които имат достъп до галерията. След около половин час пред него седяха 3 души. Илияна, кураторка на изложбата, около 30 годишна, облечена в елегантна черна риза, нервно въртеше пръстен на ръката си. Георги, техникът по сигурността, мълчалив мъж с къса коса и очила, носеше таблет с софтуера за наблюдение. Борис, млад художник, чието работи също бяха изложени в галерията, изглеждаше ядосан и напрегнат. Къде бяхте с нощи между 19:30 и 8 сутринта? Започна Стрезов. Илияна. При майка ми. Имахме рожден ден. Може да проверите. Георги. Вкъщи преглеждах камерите дистанционно от време на време. Нищо странно не съм видял. Борис. В ателието си работих цяла нощ. Защо бихте откраднали картина, господин Борис? Попита инспекторът направо. Аз? Нямам нужда. Ако исках да я нарисувам, щях да я пресъздам, не да я крада. И между другото не харесвам стила на Рашков.